Вързвам се всички, дойдохте во Gaming Academy, как играм Clash Royale, па може да почне. Аз снимах първи епизод на незната тази епизод от Арена Беф, сега съм пета и имам малко промени направено. Сега ги видите се, що имам. Кой промени ги имам направено. Ето аз съм пека подпишен. Ево го моят клан. И да написат но. Но аз ги правим нов, за да можете вие да влезете. Кой сакате. И направям нов клан. Сега да оставя много чест. Вака, ми се падна големата пека в клан честото. Друго, що ми се падна. Визърът ми се падна во фри чест. И балонът исто. И зепът. Зеп го, аз викам това. Сега, сакам да правим един челендж. Този е челендж, во кој ќе ставам сите най-ефтини карти. Тие што са до 3 и 4. Ето така. Ето таков челендж. Да пробваме дали ќе победиме. Сега што да ставам друго. Hog Rider няма да оставам. Овие са добри. Ова е 5, ова е 3. Томстоун ќе ставам. Настави штерката, што да ставам. Овие ќе ги ставам. Го 2.5 ми е мана. Еликсир. Како сакате. Сега да го отворам овој чест. Го користив на почеток много сега. Забравих да ви кажем, ете и збрав 2000 парички. И да го наш противник, 5 левел. Сега да почекаме и да си изпадне. Вака ќе направим. Ето вака. И арчер ќе ставим. Разцепите. То. Сега нямам нищо, що ми лета. То е проблемот. Аз имам за отбрана. На земя, ама сега той ќе сруши едно. Сега с кем ставам. Томстоун. Не ставам ови скелетъри. Ставам ова. И чакай да се изпълни, ще да е бръз. Ай, по-бръз. Ова бомберче колко е яко. Изгледа направо грешка, що не оставя бомберчето. Ова да оставиме. Ова ги губиме. Исто ми скина. Исто ми от замахея. Ето така. Вака ќе ми става. Томстоун ќе ми ставам. Ова ќе ми ставам. За малко. Арчерки ќе ми ставам. Скелетен армия. Погрешил се стави скелетен армия. Знаем. Вака ќе ставаме, се што стигнам ќе ставам. Се што стигнам. По-брzo тръпате. Айде, бръз. Ова ќе ми ставам. Айде, слушайте ли, айде. Ова ќе ми ставам. Ова ќе ми ставам. Той ми взе случай. Арчерки ќе ставам. Ще ли?
Айде, по-бързо, по-бързо. По-бързо барам да имаме една круна. Ай, гледайте за колко малко кило взема една круна. Уф! И това беше този видео, ако си лайк, докато не дислайк и не забравяйте да се subscribe на канала. Чао!